Здравейте хора! Днешният ми клип ще бъде... всъщност аз ще ви покажа как пее песента на Дара "Какво не чу". Това ми е втора подред любимата песен на Дара. Това няма да го пея. Възможно, щом не разбира, значи аз говоря сложно. Сложно, няма да избегна в обяснения какво що. Мисля за 1000 неща, но утре не е сред тях, утре не е сред тях. Мисля пак да ме оставиш там, където си бях, там, където си бях. Не знам дали си глух, кажи ми какво не чу, поп. Не знам дали си глух, кажи ми какво не чу, какво не чу. Не знам дали си глух, кажи ми какво не чу, поп. Не знам дали си глух, кажи ми какво не чу, какво не чу. Време свети, бързо сети, навън вече свети. Не ми давай съвети, червена слушалка, номерата са заети. Чао! Мисля за 1000 неща, но утре не е сред тях, утре не е сред тях. Иска ми се пак да ме оставиш там, където си бях, там, където си бях. Не знам дали си глух, кажи ми какво не чу, поп. Не знам дали си глух, кажи ми какво не чу, какво не чу. Не знам дали си глух, кажи ми какво не чу, поп. Не знам дали си глух, кажи ми какво не чу, какво не чу. Като си близо до мен, сякаш времето спира там, и твоя проблем. Живот не разбираш. Юпа се паре, толкова жени, а ти пак избираш мене. Твоя силует, гледаш го в тъмното, искаш го за тебе. Си приоритет, единствено мога да ти дам съвете. Искам да напред, да ми обяснявай, не искам отчет. Не знам дали си глух, кажи ми какво не чу, поп. Не знам дали си глух, кажи ми какво не чу, какво не чу. Не знам дали си глух, кажи ми какво не чу, поп. Не знам дали си глух, кажи ми какво не чу, какво не чу. Така свършва песента и самият клип. Само да ви кажа едно нещо, което нещо е, че може и следващият ми клип да бъде с някоя песен, примерно с на Гери Никол, може би ще изпея Анда Куин на Гери Никол. И да, това е. Защото много обичам да пея, явно и следващият ми клип ще бъде на Гери Никол, Анда Куин, дето пак ще пея точно така. Чао!